Това си е техно желание. Нали е демокрация сега? Не изпитвате ли вина за това, че унищожихте българското малцинство в Гърция с подписването на междудържавен договор, с който се отрича съществуването му? Този договор не е подписан по мое време. Нищо по мое време не е подписано да се дава на други страни. Напротив, по мое време Пиринския край от културна автономия стана неразделна част на България. Това е. Нищо не е продадено по мое време. Когато станах аз реален ръководител, държавен и партиен в България, а това беше 1962 година, когато бях издигнат за председател на Министерския съвет, първият въпрос, който се заех, беше Пиринска Македония. По понятни съображения, тъй като там се провеждаше културна автономия и беше подписан договор, че Пиринския край това е част от Македония. И се провеждаше културна автономия, в която обхващаше езика, литература и всичко останало там, свързано с възпитанието и превъзпитанието на народа, на новото поколение, училищата и така нататък и така нататък. И както е известно, от това мое първо посещение се проведе след това референдум и Пиринския край стана съставна част на България. В референдума поголовно цялото население, с изключение 2-3%, гласуваха против, останалите за присъединяване на България, че те са част от България и така нататък.